Дани, писали ли кога? Не, момиче. Даниеле! Писали ли? Аз да ще кажа да пишира. Така, по математика, тук ще пишат. Аз съм горе, мене съм Които ще пишат да останат, които няма да пишат без, ако не пишеш и без това. Телефоните ще ги приберете. колко часа? Аз мисля, че стоям просто. Чакай, без 15! Ама всеки да стиги и пак не берем. А какво не берем? Ти се носите изкурмат тук, моля ти се. Те изкурмат също. Седиш тук, къде са същите? Тук са сребейни. Госпожа така да не ги използвам. Ма на също ми трябва. Аре, що ме казал, значи няма да си. Казваме то. Ще взема стар. Ти не си отпис. Сай, скоро. Стана, тебе. Скоро, айде пишеме, че имаме много задачи. Не мога да бъда. Дайте нам чаша, бе. Къде си? Трябва да си малко. Най-скоро приключваме. Къде си? Айде, пишем! Къде си? Хайде. Значи, зависите там. Къде си? Ето тази. Провери някъде. Няма никъде. Ма чава си казала, хаме чаве си казала. Днеска да четвърти ли сме? Да, днеска е 2 от 5. Не. Едно цяло. Къде ги се? Какво е оранжевото, дето пръскате? Аз на ме питам. Откъде ги се? Откъде ги се? Госпожа Шамова е казала да не ги взима. Аз не мога да се Ще ми се пие много. Събрах всичките. Не пийте айбо. Колко е това? Това си е... чакай. 4 минус 20. различни знаци изваждаме. Това е за автобуса. Които са за автобуса да ходят. И това ще стане... Май ще стане минус 6,6. Точно така. Тебе и аз съм на майка. Сега е лесно. Това ще ми трябва да ската. Къде да си напишеш сама? Колко е? Ще стане минус 23 и 1. Точно така. Чакай, да си дам, ще ми загадка. Бождане, записайте правилно. Вижте минусите какви голями ги правят. Да ги виждате. И аз съм ги записал. А да взима супер. Да ги виждате. Да не ги пропускате. За знак минус се отделя специално място. За автобуса. Ало? Ами автобуса, нищо. Колко си написал, толкова. Само Първа. Госпожо, жена ми е ли? Как тя да стане тук? Еми аз не съм я взела. Прибирате си нещата в раниците, не ги оставите отгоре. Чакай, аз да напиша тук. Това е най-добро, това е най-добро решение навек.
14. Това е колко? Минус? 14. Добре. Явна была. Окей, приключваме нещо. Това трябва